Здравейте, хора, аз Франциан. Сте добре дошли в Развратник за лисици. Днеска сме тука с Марти. Какво става? Квото ляга, да. Трябва малко. Да, знам. Смисъл, на гости сме на мъцето. За първи път ще участвам в някакво такова видео. Да, така, че съм... знаете ли как се случи това, Марти, да участва тук? Първо да кажем, че за твоя канал могат да се абонират ето от тук над главата ти. Това, което стана, е, че бях получил някакъв коментар. Ние с Мартин Пенев се познаваме от доста време. За първ път ти идваш тук. Да. Бях получил някакъв коментар, не знам къде, че Мартин Пенев много искал да идва да участва в мой клип. И аз го бях запомнил и съвсем случайно, когато се видяхме на морето миналия месец, си викам, абе, верно ли си искал да участваш в мой клип? И ти беше някакъв, оф, искаш ли? Добре, айде ще дойде. Да, не знам, просто преди 2 години живях в София, тогава се запознахме с него, наистина много добър, готин човек. Не е възпитано да сочиш хората. Добре. Но наистина съм добър и готин. Да. Също така, Мъци Мърч можете да откриете ето там. Можем да започваме, казахме за твой канал, но и за моя канал може да се абонирате, долу в описанието може също така да намерите един линк, от който може да станете членове на канала, да станете част от Team Lisi. Което е задължително. Чак задължително. Добре, дайде, нека бъде задължително и да оставяте по този начин месечен бакшиш на канала. Ако искаш, тръкни сега и да минаваме към траурния епизод на съдбите. Винаги съм си мечтал, между другото. Ми не го направи с много голям хъс. Тук съседите ще се чудят, това пак ли... Развълнуван съм, защото не съм го гледал това нещо. Никога. В смисъл, дори не знам какво съм ми подготвил. Еми тогава откъде знаеш, че не си го гледал? Това... Защо лъжеш, бе? Защо лъжеш хората ти, бе? Това е добър въпрос. Защо така, ще разберем дали съм го гледал. Днеска започваме със смърт. Какво ще рече със смърт? Какво ще рече със смърт? Ми сега ще виж. София. Тук живее 26-годишната фитнес инструкторка Кристина Радославова. Те е родом от Самоков. Не ми прилича на фитнес инструкторка. Бай, давай, не мяза. Дори виж гърбата това, аз съм фитнес инструктор. И виж гърба колко е прегърбена жената, бай, давай. Единствената роднина, която има там, е майка й, която държи малък семеен хотел. Един ден, Кристина получава обаждане, което ще промени живота и завинаги. Тя тръгна да припада, обаче не показаха кадрите явно. Не я държат със... краката, не е правила лег дей. By the way, never skip лег дей, да. Обаче да, стана тя каквато стана. Кво е станало? Ти си го гледал, няма ми казваш между. Не виждаш и кадъра на гробищата, какво мислиш, че е станало? Майката от Самоков е ритнала. Добре, искаш да кажа някакво нещо интересно. Ходил съм с приятели просто вечерта на гробищата и така. А мислех, че в Самоков, аз съм бил в Самоков, значи кой живее там, самоковският звер. Това е митично създание, нещо като това чупакабра. Ясно, аз от Самоков нямам много добри спомени, там беше първата катастрофа с моето кола. Значи добре си се отървал, иначе ти щеш сам си там. На погребението на Стоянка не присъстват много хора. Кристина е там заедно с съпруга си Милен. Това детенце, що така се смее? Ти също се смееш, аз не искам да обвиня никого тук, ама това детенце, що се смее? И защо това детенце е на погребение? Ми не е хубаво от малко дете на погребение. Факт между другото. И дъщеря си Нели, която е от друг брак. Тая жена, която ме пресреща на погребението, започна да говори някакви супер странни неща за майка ми. Била отвратителен човек. Къде е по-подходящо да говориш такива неща, освен на погребението на човека? Просто има мой какво. Как може изобщо да има такива хора? Не мога да разбера, Кристина, за какво се върза на тая бабичка на погребението. Щериш ли? Моля? Онова не беше бабичка, бе, чиче. Това беше наборка някаква твоя. Аз от предишния епизод, който ти не си гледал, така, защото още не съм го качил, ама дори да го бях качил, ти пак нямаше да го гледаш. Говоря за Бог Лиси и че даваме на него лисици в жертвоприношение. Е, тук първата лисица вече е била при нея. Да и дудне само някакви простоти. В малките градчета е така, непрекъснато ще дойде някой на погребение и ще почне да говори само лошоти за човека, който е умрял. Аз... Дали се случва често в Бургас, не, случва ли ви се? Не, ние не сме в малките. Да, добре. Бургас е един от най-големите градове в България. България, какво е? Куптор. Куптор, да. Кристина решава да поеме хотела и да го разработи. Та, моята жена Кристина не може да разбере въобще за кой трябваше да се хваща с този семейен хотел, дето е по наследство. Майка е почина, да, вярно. А кое е хотела? Аз не виждам. И аз виждам само някакви дървета. Това е гора. Лека и пръст на жената, тя няма никаква вина, но... Лека и пръст. Как ще казваш лека и пръст? Знаеш колко е тежка пръста? И сипват върху нея някакви... Нека ме изразаваме, мати. Някакви 40 квадратни метра пръст има лека и пръст на жената. Като искате лека и пръст, поръсете е така отгоре, оставете да си гние и ще е лека пръста. Майко. Какъв той е за лека и пръст? Това е лицемерие. Това ще е един от най-скандалните епизоди ever, между другото. Смисъл, не мога да си толкова брутален. Тук ще има много черен хумор. За кой трябваше да се захваща въобще с това? Да беше в Боровец, окей, разбирам, това е в града Самоков.
Тук няма живо пиле. Кой ще дойде да ти почива в... Е, Бургас. Какво му е на Самоков? Еми, явно няма живо пиле. И какво, хора няма ли? Живо пиле рано пее. Напротив, има пиле. Искам... Знаеш какво? А, той каза живо пиле, защото бабата е била пиле, ама... ама вече... Някакъв семейен хотел в Самоков. Правих си работата в София. Изкарвам пари, аз съм мъжа на семейството, накрая се получава, че жена ме командва. Ми къв мъж си ти, бе? Ей, ми... лисици. Това е семейен бизнес, няма ли по-хубаво нещо от семейния бизнес? Има личен бизнес. Аз идвам на село да живея, ще и пера тук чергите, чершафите, ще и правя манджи. И за какво? Вместо да пия! Моля, искаш да ме направиш камериер. Нещо кое, пича. Това да е камериер. О, искам пича, да го видя в униформата. Пича, вика такъв, ще ми пера чергите, ще ми пера така. Като след точно 3 месеца това хотел фитка. През цялото време се е занимавала само с това. Ми не се е занимавала много. Не е била много жизнена. Абе, бабчето да не се е убили. Одна манячка излиза на гробщата и говори на дъщеря и колко вратителен човек е, да не видя, била поръчана. Абе, ти знаеш, че това май не се връща после. Еми с она, дето говореше колко е тъпа бабата. Как така? Не се връща. Не знам дали става после въпрос за нещо от този сюжет. Мисля да не го оставям, да се грижа за него и да го възстановя. Мам, може ли да останем тук за винаги? Като баба! Не може, не може! Ние ще сме в Орландо. Въпреки недоволството на съпруга й, младата жена се опитва да привикне към новата работа в хотела. Кристина намира снимка на майка си, на която 52-годишната жена е с доста по-млад мъж от нея. Ох, какъв млад жребец. Нямам абсолютно никаква представа кой е мъжа на снимката зад майка ми. Колкото си спомням, е нямала друга връзка след смъртта на баща ми. Вярно, ние... За прекрасното време, 18.09.2014. Той това за смъртта ли го е подарил? Нямам си никаква идея. Абе сега майка и да не се окая някаква жрица на любовта тук. Кристина решава да посети Янко Цанов. Човекът, който е бил до Стоянка в последните и мигове. А, Янко, Стоянка. А точно му е така раздърпа на фанелата. Еми, защото от Самоков. Той до сега копал картофи. Между другото, типично селско облекло. Смисъл, нищо против селената, нали? Имам предвид, те дори са повече граждани, няма. Против Самоков трябва да кажа. Нещо, заради което дойдох, е ето тази снимка, която намерих. Абе, между другото, не ти ли мяза на лек фотошоп това? Без мазик, това не е ли фотошоп? Извинявай, главата на тази жена огромна. Да, смисъл. Гледай им ръцете. Това е тежко фотошоп, байде. О, Боже. Искам да видиш ръката на пича. Наистина бях много притеснена при да се срещна с Янко. Цяла нощ не съм мигнала. А, Янко Цанов. И това е Цанов напред и нагоре. Янко не, Цанов напред и нагоре. Неприлича на Цанов. Но е той. Все пак, той е последният човек, който е прикарал времето с майка ми. Той е последният човек, който е прикарал. Чай да ги видиш как мекат там. Аз не знам в Самоков май не мекат. Един от служителите в хотела е направила, той няма работница, няма заплаче. И запознахме с майка ти в хотела, с приятели, бяхме в ресторанта на хотела. Всичко ми е много хубаво. Любов от поглед. О, не, това за любов от пръв поглед. И аз съм не искам да го чувам повече. Нямам друго какво добавя. С тази жена се чувствах перфектно, уникално, чувствах се жив. И на мен ме даде същото. Чувствах се жив, нали на това си издавам? Да, но... Но... Не, той може би да. Но... Не обичам, никога не съм обичал друга жена толкова много. Здравей. Кой е това? Ела, се запознавам с какачката. Това е нашия син. А, не, а, негов и на бабата. Бабата има син. Ма чакай бе, то ние може грешно сме разбрали, той може да иска да каже, че това е техния син. Да, а тя да баба... не знае. И твой брат. Вашия син, да, мой брат. Иу. Иу, брат. Искам само да им видиш фейса, майно. Само не брат. Майка ти си имаме дете. Аз имам брат. Точно така. What are you doing, step bro? Хайде да отидеш да е вълна вънка да играеш. Се замисля. Като се замислиш, да. Приликата е огромна. Да. Кристина е в шок от това, което научава. Не съм много изненадана и шокирана. А той какво казва? Аре, отивай да играеш и две секунди по-късно става си тръгват да, след него. Буквално. Малкото момченце, което тя вижда, е Боби. Синът на Янко и Стоянка. А това е двойката Стоянко. Да, между другото звучи добре, май, давай. Разбирам, че са имали връзка. Разбирам разликата в годините. Но това да разбера е, че имам 4 годишен брат. Поне да беше на 18, сега нищо не мога да правя с него. Step bro. I'm stuck, help. Това вече... Криехме от всички. Това е страхотно дете, просто отдрало кожата на майка. Кожата на майка ти вече е лесна за удиране, защото... Наистина.
Дори самото раждане беше в Софийска болница през нощта. Това е фън факт за майката. То вече е късно. Чакай сега, майката родила в Софийската болница. През нощта. През нощта, добре, ама чакай сега. Аз малко съм Софийската има... Ние, тук не е Бургас, тук има и повече от една. Не, факт, факт, да, ясно. Обаче, чакай сега, дъщеря не беше ли и тя от София? Да. Тя ама, е от в София. Ама от друг квартал. Тоест, тя дори се е родила в София, тя пак не е разбрала да. Нищо, ясно. А сега ме навежда на мисълта, че... След като той е мой брат, значи има част от наследството на майка ми. Да, това е най-важното. Не, той е малък тапак, мое наследство аз дава не. Ти не ми казвай, че сега това ще убие малкия, моля, защото това ще бъде вече покърчително. Не, не се притеснявай, нямаме никакво отношение към твоето имущество. А защо? Ти не. А защо? Не... не бе, чакай малко, той какво вика, нямаме никакво отношение. Защо да нямате защото отношение? Защото иска да е добър човек. Ама какво да не се меси? У нас има две деца. Трябва половината да е за едното дете, половината за другото дете. Той по този начин ощетява сина си. Да, обаче пък от друга страна явно не е някакси дете, което е много желано. Или аз така поне си мисля, защото... Ама то желано, нежелано няма значение. Онова дете има право на наследство от майка си. Не точно. Е, защо да не? Им, защото ако ти си нежелан, аз не ти дам нищо, ако си мисли. Не така... може да не ми дадеш. Как да не може? Тоест пък завещанието ще си напиша, не, че искам само. В България не се, даже не се правят завещания, ама в България, доколкото знам, дори да си напишеш завещания, после роднините ти могат да го успорят, ако искат. А, извинявай само, че телефона ми звъни. Да, нещо много по-важно се случва сега. Виж, нали там разбра брат, наследство, пари. Тя и кака вече. Да, чуй сега нещо по-важно. Научава, че в хотела има проблем с една от миялните машини. Голям е проблема. Това е градация. Няма значи, как, да. Първо се запозна с гаджето. Да. После хоп-хоп, той има син, тя да. Има брат. Да. Хоп-хоп-хоп-хоп, наследството. Да. Хоп-хоп, щупила се мялната. Което, между другото, наистина страхотна кулминация. И се налага да бъде закупена нова. Младата жена трябва веднага да тръгне. Тя се взима довиждане с Янко. А как се взима довиждане? Довиждане се дава. Аз ти подавам ръка и ти казвам довиждане. То не се взима. Просто ти кажа довиждане. Какво взимаш при довиждане? Нищо не взимаш. Тогава? Взимаш това, че си се отървал от тях, като позитивна емоция. Като двамата се разбират, когато Кристина е по-свободна, да дойде на гости и да прекара малко повече време с сина на майка си Боби. Аз знам го това, когато е свободна, няма да я видиме повече. Когато имам време, ще дойда. Аз друго предположение. Мислих, че тези двамата ще се изплющат, ще се направят дете. Сежда много. Но това доведе ни и баща. Какво това? Финансовото състояние на хотела се оказва много неясно. И затова 26-годишната Кристина решава да си уговори среща с счетоводителя на майка си. Ти, освен че получаваш хотела... Ебах ти лаптопа. Това не е лаптоп. Ама прилича. Малко, да. Я да видим какво получава. Какво получава? Знаеш ли какво получава? Не, не искам. Освен че минус половината наследство заради брат си. Ти наследяваш всъщност и нейните кредити. Ау... Ето защо онзи не е искал детето да бъде наследник. Не, нямаме претенции към вашето имущество. Съжаление обаче, нещата започнаха лека по лека да изостават. Клиентелата намаля доста, което намаляха и приходите. Добре, господин очевиден. Да, логиката е наяве. Намаля значи, клиентът, значи... Приходите, а оттам и парите, които взимаш. Представи си. А оттам и вноските, които... Даваш за кредита. Да. За най-голямо съжаление обаче разходите не само, че остават, те не са същите, ами... Толкова ли е зле? Ама на него му е много густо за това. Някакси се усмихват, да. Разходите се увеличават, да. А приходите намаляват. Майначката деца е разбрала, че има брат. Разходите на практика еректират. А пък приходите са като жизнените точки на майка ти. Ако беше чудовище в Югио. На следващия ден, Кристина решава отново да посети приятеля на покойната си майка, който е сватбен фотограф по професия. Абе, тия професии много ли ни интересуват, че постоянно за тях ни говорят? Ми явно. Тя е фитнес инструктор, като той е сватбен фотограф. Е, трябва да си направят пълен анализ на хората. Значи, счетоводителят ми казва първо, че има някакъв заем останал от майка ми от 50 000 лева. Докато Янко отива за малко в кухнята, Кристина любопитно разглежда дневната на фотографа. Да си доразгледа DSLR-ите, с които снима. Да. Тя прави интересно откритие. И кой е разрешил да бърка там в документите? Вижда някакъв аквариум с рапани и до него хоп, или това са пухове? Всъщност реших да поразгледам малко къщата, защото е доста добре обзаведена за фотограф. И представяш си... Верно ли така каза? Сватбен фотограф, дето взима по 2000 лева за 3 часа работа, вика много е добре обзаведена като за фотограф. И какво е добре обзаведеното? Завесите от IKEA за 30 лева или то фикуса, Бенджамин, да. Фикуса отзаде. Виж колко успешно зад Бенджамина са скрили тази сушилка за дрехи. А факта, че точно там седят тези документи, дето и трябва
Да. Това е много не, тя е решила да поразгледа и така гледа. О! Ето това видях. Какво е това? Гаранционна карта за телевизора, който си купих при няколко дена. Всъщност то сигурно там пише гаранционна карта за телевизора, който е купен няколко дена преди датата, сега, на която сме. Да. Да. Това е първото, което тя би трябвало да прочете, а не тя сигурно долу е прочела парите, които са. Гаранционна карта на стоеност 2000 лева, които аз споменах преди малко. Тоест, чакай, тя не е споменала никакви 2000. Не, сигурно аз нещо съм изразил, ама какво точно да... Не, май не съм изразил. Какво иска да каже, че в света има само едни 2000 лева и това са нейните 2000 лева, които тя споменала. Явно. И ми казваш, че не знаеш нищо. Не знам нищо. Не знаеш. Не знам кой изнудва майката, не знам къде. Този телевизор, извинявай. Той сигурно работи на 12 волта. 400 лева, ако имаш, е добре между. Най-много 400. Това са от сонет телевизори Нео. Те деца са някакви от Kaufland деца. Е, тия дето, ако гледаш филм повече от 3 часа, ще заболят очите. Ако си мислиш, че аз мога да изнудвам, защото се лъжиш. Погледни в какъв лук да, изкарвам. Аз все още не го виждам толкова. Не бе, виж, аз разбирам. Ти не си гледал до сега съдбите толкова много, обаче аз знам каква е тяхната логика. Обикновено в съдби на кръстопът снимат в ебахти гадните апартаменти. Хората могат да потвърдат, нали хора? За стандарта на съдби на кръстопът апартамент като този е много луксозен. Е, дама, този апартамент не е ли в Самоков? А па за самоковските стандарти, това е бахти лукса. Пари работя, изкарвам пари. Какъв е този фотограф, да ни вида си арт фотограф, бе, човек. Арт-фотограф ли? Арт-фотограф каза. Какво означава арт-фотограф? Да снимаш картини? Ако обичаш, не ме обвинявай в... Ама как да не те обвинявам като това... Това е гаранционна карта за телевизор, който съм си купил. И какво бе, в какво точно го обвинява? Ти имаш гаранционна карта, че си купил телевизор за пари. Откъде ти имаш пари? На майка ми липсват пари, а ти си купил нещо с пари. Значи това са нейните пари. Да. Ма тя си мисли, че в Самоков още търгуват като си разменят картофи. И единствените, които разполагат с пари са майка и той. Две кози за една жена и карал пари. На стоеност 2000 лева. На стоеност и може и на повече да бъде. Моля те, не ме ядосва. Не искам да се ядосвам. Това са прочутите самоковски рапани. Бяха рапани, не знам. Смисъл, няма ли да го обвини откъде има рапани от Самоков? В смисъл, това би трябвало да е нещо по-скъпичко. Сигурно майка ми го е водила на море с тези 2000 лева. И кафетова фикус. И той струва 2000 лева. Къде има гаранционната карта на фикус? Том ще му обвиня за такива неща, напусни къщата. Аз няма да оставя така нещата. Кристина има изненадващ гост. Това е Ния Темелкова. Това сигурно е някоя звезда. Ния Темелкова. Да, те ни я казват седно, това е Преслава. Да, бе, тя ни е дошла на крака. Трябва да знаем. Нейната най-добра приятелка и колежка от фитнеса, в който са работили заедно. Малко причина да си спорвам. Чакай. Това е, тя участва и в... Искам пак до мен да... Да, аз добавя бекграунд музиката. София, ден и нощ. Кръвта ми пак да запали. Нали? Две души. Да, яка е. Не бих я върнал. След няколко дена се чувам доста често с Криси и въобще не ми харесва как... Искаш да ти харесва нещо ли? Не, искам да ти кажа, че вече наистина съм сигурен, че участвам. Как и звучи и изглежда сега, когато я видях, просто това не е Криси, която познавам. Затова реших да ги вия двамата с Милен какво правят. И честно казано, ми стана така малко кофти, че няма да го видя. Кофти, че няма да го видиш? Нали, това е нейната най-добра приятелка и заднъж бе кофти ми е, че няма да видя мъжа. Опа, какво става тука? Това е наистина... Ах, тази Ния Темелкова. Кофто може да има тя с мъжа, като тя виж каква е хубава, млада, руса, красива. Ония мъж беше някакъв дебел 50 годишен. Какво общо може да има между двамата? Но пък ще излезнем двете по-женски, ще сготва нещо, ще се видим. Кой отива на гости, за да сготви нещо? Мали ти отзад, леле, българино, защо си толкова естетически инвалидистичен? То това здраве след, какво е това? Защо българино иска да си съди в грозни кафяви сакси, пластмасови, абсолютно всичко и да го слага насякъде и с апартамента си? Какво си мисли? Колко красиво изглежда това според мене? Според мене? Според тебе. Баба ти няма да гледа този клип. Добре, ма, ако са такива гадори отзаде, не. Обаче ако са някакви цветни готини цветенца, брат. Да. Майка на времето седиш и се слагаш през тераста. Юлиан, какво правиш, бе? Нищо, няма работа. Нали да... Има хора, нещо да се правя. Ема това ли правиш на работното си място? Играеш игрички? Какво друго да правя? Какво друго да прави, човек? Като цяло, какво друго да прави? Ама като няма работа. Като няма работа, защото какво да прави? Питай, аз бих я правил, какво да правя? Ама не бе, като свърши работата, мисля, че е най-добре
той да я пита какво да прави сега, защото то може за него да е свършил работата. И ти ще го направиш ли? То по принцип аз съм работодател, не съм работник и затова разсъждавам така, но да, ако бях някъде на твърда заплата и можех да не свърша нещо, то за какво да го свърша? За какво да го правиш? Един човек няма, нали, да поне нещо да се свърша. Искаш ли да седнем малко да си поговорим с тебе? Ох, котила! Ма той малко прилича на мъжа. Може и с този да си изплющи. Ще те уволня, ако не ме плющиш. Виж, почти на средата на епизода сме, а все още не знаем защо майката е била толкова гадна. И защо умрява. Да. Проблема е не само мой, на целия хотел. Няма, не съм вземал заплата от 2 месеца. А, това ли било, бе? Абе, дай нещо сериозно да говорим, бе. Той пича от 2 месеца не е взимал заплата и тя му държи сметка, защо като няма работа, той се цъка на комп. Ама тя това не го знае. Той никога не е казвал до сега. Тя просто... Какво ще рече, не го знае, брат? Ти взимаш управлението на хотела, ти не те ли интересува? На кой ме е било плащано, на кой не. Не я интересува кой работи, а не кой получава пари. Тя не печели от това, че някой получава пари. Тя даже губи от това. Тя трябваше да му извади думите с Ченгел от устата. Да, кажи какъв е проблема? Да. Еми така, като пита, не си ми давал пари от 2 месеца, ама нищо. Не, какво е толкова? Ти за 2 месеца заплата не си? Не само аз, колегите също не са вземали заплати. Заплати! Заплаче! Колег пред счетоводителя казва... Няма, трябва да чакаме. Ми, няма и да те лъжа, сега няма, но... Но спокойно, може и да има. След ама са 3 няма. Години. Спокойно, няма. Работи ти пък. Ходих през счетоводителя, заплаче, ма плаче, няма. Между другото, глухите хора. Някой на мен, ако почне така да ми говори, аз съм счетоводител, нарочно ще му кажа, че няма. И аз ще взема заплатата за мене. Нещата се оправят, ще дойдат клиенти. Къде ще дойдат? Откъде ще се появят? Няма. Аз имам сметки, върх сметки си вървят, имам кредит. Сметки, върх сметки, кредит. И си вървят сметки. Значи на нея за кредити не и говори. Тя има проблем. Тя наистина си има проблем. Работя на тези неща да се поправят. Реклами ще пусна, хора от София ще доведа. Хотела просто... Той потока ще ми е от София към Самоков. Не, между другото свянци ходят. Ама... Самоков. Еми топ към Боровец, деца, викаш ще се спрат една... Не знам, просто като гледам, нали, какво е. Трябва много сериозно нещо да се случа. Не просто... може ли да изчакаш малко да... Малко изчакал. Малко е да изчакаш една седмица. Той е изчакал 2 месеца. 2 месеца не са малко. Да си стъпиме няма... на краката. Вече трети месец започвал съм без пари. Моля за отсрочки за кредите, вземам приятели за сметките просто. На този кредит му тече лихва. Трети месец без пари. Ти, това са бая... Лихва. Ма чакай бе, как се работи 3 месеца без пари на един месец? О, има. Типа, има, дори в Слънчев бряг, братле, това се е примерно и до ден днешен се е някаква такава. Примерно работиш, ти плащат от август и го плащат септември месец. Сега, има един вариант, който мога да измисля. Надявам се съгласен, ще отида, ако трябва ще изтегля пари от личната си сметка, ще дам. Но моля те, в такъв момент не дей ме оставяй. Просто, какво ще правя? В такъв случай мога да остана. То заплати не са получавали всичките. Да. Обаче тя само на него ще даде. Той е, да, от целия хотел. Защо не? Другите са му роби. Но ако продължава това бавене на парите, просто взимам се нещата, оставям ти баджа и напускам. С мен тръгват още доста хора. Лека и пръст. Лека и пръст? На хора? С мен идват още много хора, лека и пръст. Майки, доста хора дойдоха именно и покрай мен, така че има го и това предвид. Предвид? Да. Няма думата в предвид. Обаче беше прав, той е главатаря. Сега ще погледнем тук и резервации за вечера какво има и дай да обсъдим, донеси ми книгата, ако обичаш. Разбираме шефката. Това не е шефка, това е някаква жена, която ти дължи много пари. Тя не може ти казва, донеси ми, ако обичаш ти книгата, защото тя ти дължи пари. Много лошо положение за Варя. Това, което случи с майка, наистина е много неприятно. Какво е това? И аз това се чувам. Нещо рисува ли квадрат? Няма си никаква идея. В хотела нещата са точно обратно на розови, ужасни са. А, това ли е обратното на розово? Това беше му цитат. Какво? Знаеш ли какво е му цитат? Да, смисъл, аз знам, че имаше страница, която да, с такива. Да. Следвайте. Просто всички служители без заплати вече се побъркват. Аз също просто няма как да се работи в тези условия. Забеляза ли, че пича има златен часовник и се побърква в тези условия? Без златен часовник, спечели го е на стрелбището там. А, на стрелбище. На събора в Самоков. Ден след като Кристина смело се опитва да поддържа хотела, приятелката и ние вече няколко дни е на гости при нея. Поиската Ания. Не знам, мача. Али да убит с... Но тя някаква дойде. Сега извинявай, пътя София Самоков не е ли нещо от порядъка на един час? Да. Ми отиде и на гости, но чакай, тази ще ви изготвя няколко дена по-късно още е там. Ами аз не представя какви строти се правили с нея. Я ела тука. Ели!
Ровя сега се снимките и изведнъж изпада това писмо, в което ми се разясняват някои неща. Абе, виж как всичките плод-твистове, които се случват в епизода... Изпадат от някъде. Изпадат, да, под формата на листчето да. От писма. Тя тази майка е знала, че ще умре и си е написала на разни... Ти да ви леле! Ала, бе! Ти да ви леле! Какво правиш тук? Еди, дам малко на гости, какво правиш ти? Братле, това изглежда между другото с Несна. Я чакай малко, ама тя нали е там от няколко дена? Да. А те явно и сега за пръв път се виждат двамата. Той не живее ли при тях? Листчето, което изпада от албума със снимките, се оказва писмо, което разобличава изцяло съпруга на Кристина в изнудване на покойната и майка Стоянка. Това наистина е плод-твист. Това вече наистина е много сериозно. Да видим пък какво се е случило. Сумите, които тя е превеждала на неравни интервали от по 2000 лева през последните няколко години, са сумарно на точна стойност 20 000 лева. Кристина веднага се сеща за разговора си с счетоводителя. Не, че пича се замезва, така бъде го хапа. Ако ги е превеждала през последните две години по 2000 лева, е, 24 хиляди лева. Да. Колко случайности има в това писмо? Я че ти е добре. Кристина доста първично пое нещата. В смисъл? Какво ще рече първично, брат? Пое нещата. Ти обаче наистина не иска си много перверзно настроен към нещата. Аз винаги съм много пала в тия епизоди. На времето една друга двойка взимаше ролята на перверзници в този канал, ама тя вече не съществува. Наистина, аз знаех доста неща за баба Стоянка, че тя ги е взела нещата в свои ръце, като си има по-млад любовник, но нека не забравят и другите хора, че всички хора могат да научат нещо, стига те да го искат. Тоест, той е и научил... това беше му цитата. Нуждаехме се наистина от тия парички. Все пак банката ни фалира, парите ни останаха там. Това е КТБ. Това е точно от времето на КТБ. Банката ни фалира, няма коя друга да е, но банката ни фалира, затова дай да соцаме майката на жена ми. И бях принуден да взема 20 000 лева баба Стоянка. Бълхалха по лъжениците. Това бабче колко е имало, бе? Еми тя изтеглила кредит, за да му дава. Аз още не мога да разбера защо за нея е било толкова важно дъщеря и да не разбира, това че тя си много, има... Това е много важен момент, който трябва да разберем. Чакай, какво значи млад любовник? Тя умрява на 50 и нещо, той сигурно беше на 30 и нещо. Имат голяма разлика... Да, 15-та на година. Не, имат голяма разлика в годините, но тя все пак му е родила дете при такива обстоятелства. Вече трябва да си признаем, че не може да се върнат нещата. Това ще да кажа. Разстроената Кристина решава да посети гроба на майка си. За изненада на Кристина, Янко също е решил да посети гроба на Стоянка през този ден. Та Стоянка не може да си почине в мир. Той ще изпляска. На гроба! На майки! Майки, не знам дали ще е доволна, обаче... Нали знаеш, че... Няма и да разберем. Е, тогава как ще е лека и пръст, като с всичките кубици пръст върху нея и тия двамата... Изнудваме майка ми, за да не каже за връзката ти с тебе, че това, че имам брат. Помислила е, че повече няма да искам да си говоря с нея. Но ти така или иначе не си говорила с нея, защото вие не сте си били близки. Тя не е знала дори, тоест, че не, е раждала в София. Да, вижте, изобщо не са си били близки с майка и защото майка имала цял живот, за който това момиче не е знаело. Ще я изоставя, че... Сега разбирам защо толкова време тя не искаш да се обади. Какво? Лисица! тя за какво реве? Еми, защото мъже я е предал. А, той мъже изглежда като предател. По принцип, да. Пази, Ленка, какво прави тук? Чубък се, час и половина е търса тази Кристина. Къде ли не съм е търсил? По заведения, по паланки. Е, поне не се пляка с приятелката. Ама вика, къде ли не съм... А защо я търси по заведения? Еми, защото тя излезе супер разстроена и къде да отида? В бара да пие. Кръчмето, не знам. Където се сетиш накрая, вика, маджба, мога да е наистина отишла на гробищата. Отивам на гробищата, поглежда. Тя ми се натиска с Соня. Ти представиш? На гроба на майка си. Тя се натиска с Соня. Къде е любовник на майка? Какво правиш тук, миле? Майка ти не е истинала още, ти почта ми се прегръщаш тук с... Майка ти не е истинала! Те може долу да се изложили такава... Подгряваща. Соларна духалка. Моето обче, само едно нещо ще ти кажа. Кажи ми едно нещо. Ти на мен е проблем, не може да ми правиш проблемите, аз ги правя. Той е генгста. Той е генгста. Аз вече не мога да осъзная. Отидах, говорих с тях, само че те не разбират от дума. Майка е починала преди колко дни. Това е тая. И тя отива да ги прави тия глупости. Тия глупости да реве на гроба на майка си. И да се натиска с мъжа. Тя решава да остане в една от стаите на хотела и по тази причина моли приятелката и ние да остане още един ден. Приятелката и ние вече много иска да си отида в София в фитнес залата. Не знам обаче, имам чувство, че тя се задумила при тях вече. И се запътва към рецепцията на хотела. Тя установява,
че никой не се е заел с подготовката на закуската. А гостите чакат ли, чакат закуска? Пълно беше между другото. Закуската не е готова, колко е часа? Няма кой да я приготвя. Как така, къде са Нели и другите? Нали му даде пари точно за това? Да. Обаче пък той е там. Той е там. Той е важният там. Лоялен е, лоялен. Тръгвам си я и всички заедно с мене. Напуснаха. Как така ще напуснат? Така, без пари. Така, без пари. Без пари. Толкова време, вече трети месец. С пари няма как да стоят. И не можаха да изчакат малко. И колко малко, бе, колко? Да, това са 2 месеца. Бе, тя да им беше казала спокойно, другата седмица ще ви дам всичките пари, да им обясни. От тук ще ги взема, от тук ще ги взема, да. И ще ви ги дам. Не, аз ако съм само на квартира, не мога да си платя квартирата, брат. Как ще живея? А, какво ядат тези хора? Е, нали работят в кухнята на Аванта? Да. Не знам, имаме пет такова стаи, 2 семейства, вече дори не знам какво говоря. Жалко, че има тук, снимат те камери, да. И съдби, трябва да знаеш какво говориш. Ама се го стаяли, смисъл... Дай да видим, ако трябва аз направя закуската, моля да се покажи ми кое, къде, какво е в кухнята, ела си. Де да можеш тая жена да си познава хотела, да си познава ще, кухнята, ще, да, добре, по принцип, да, наистина. Да. Мъж смем да вкара така доста... нови туристи, които да идват в при нас на гостя. Не се казва гостя. То е много странно говорене. Това вече е твърде изкривен български. И освен това, туристи трябва да привлечеш на някаква дестинация, която е интересна за тях, да. Не в Самоков. Аз не искам да кажа, че в Самоков няма забележителност, има сигурно. Иначе си прав, гледай, те са яли на Аванта, да се остане цените. Просто няма как служителите да работят толкова време без пари, вече трети месец. Аз останах заради това, че ми се плати една заплата. Ей, добре. Това е пълен кошмар. Ставам сутринта, нищо не е готово. Кога успя така да се изпляка на тая... И сега Мачев изкача зад ходилника. Кошмар да, ли, чо? Опа, опа! Кухата ли сме? Залата е напълно празна. Ма тя се едно току-що е раждала. Какво е червена престилката? Да. Просто не знам, сега разбирам ги хората. Обаче се опитвам по някакъв начин да оправя хотела, но се събуждам в пълен кошмар. Ти става ли си? Смисъл... Кошмар ли чух? Няко, представи си, това не също ще е много куриозно. Пред хотела идва счетоводителят Радослав. Кристина е забравила много важна среща с банката сутринта, на която е трябвало да предоговорят кредита на майка й. Мале, това каква е мута? Това е счетоводителя на кръстникът. Кристина, здравей! Здрасти. Ти знаеш ли колко е часа? А на тоя явно на бала си е бил малко по-заякнал. Преди 30 години, защото сакото му да виси. Леле, срещата съвсем изключих. Кока, тръпнала една леле, линия. Леле, ми хромна за друго, няма проблем. Юлиан да и се изцвъкал. Дала му е заплата, няма работа за него, поне нещо полезно да свърши. А нещата стават все по-лоши. Човек толкова много грижи, от сутринта съм в кухнята и готвя. Ма ти не знаеш. Защо да се избърш? Никой не ни казва, че има нещо. Не, бе, тя нарочно са го направили така, да може. Тя толкова уморена, толкова да, не е добра в кухнята, да, много работа. Ама това е примитивно. Обаче пича кафе маняк такъв. Абсолютно искат да минат банката в своето правно основание да си вземат хотела и да го продадат, защото от едно известно време. А, не, а кафен вземаш. Няма нито една вноска по кредита. Добре, не може ли да измислиме нещо да оправим по някакъв начин? Оле-ле, тя вече измислила втората заплата този на челото си. Този... Не може ли да измислим нещо? Моля ви, степ, счетоводител. Когато се прибира, пред къщата я чака неприятна изненада. Какво става? Тръгваш ли? Ами, да. Най-накрая, да. Защо се тръгвам? Защо питаш, защо си тръгвал? В смисъл, неприятно. Най-нормалното нещо на света. Не, въпросът е, защо е неприятно. Трябва да тръгвам вече. Да не е заради вчера нещо, заради този скандал. Съжалявам, не си напрекалих, но... Не, защото аз не живея тук. Затова си тръгвам. По принцип и това е, ама... Защото да, тя издебнала момента, в който тя отишла до хотела и до банката, брат, за да може казва, да няма кой да спре. Та се изпляска с мъжа. Просто... Не, това. Просто не ми е удобно. Ти не си в кондиция и... Не ми е удобно да си в кондиция. Все едно на приятелката и ще й бъде удобно да я снея само ако тя е в кондиция. Ами Лен, какво има да обясня? Нали не се изпляка? По-добре ми Лен да ти обясня всичко. Добре, къде е той? Той е вътре, сега ще излезне. Криси, искам да знаеш, че въпреки всичко, много те обичам. Кое всичко? Кво е направила тя, освен че е задлъжняла на банката? И искам да останем приятелки. Моля те, наистина, каквото и да... Хопеле. Изплякали ли са се? Не, разбира се, как се изплякали. Каквото и да се случи сега, моля те. Искам да го знаеш това. Нещо не разбирам, Милене. Какво става? Ало, слънчевото затъмнение идва. Искам да видя какво става, спри да ми паузираш. Говорите с Криси, моля те. Кажете ми какво се случва. Кажете ми, бе, хора. И те ни държат в напрежение. Брате,
Кажи ми, какво се случва? Тръгвам се за София, връзката ми с мен, с тебе е приключила. Чакай се, връзката с кой? С нея, с тебе е приключила. Тоест, той се обърква. Това съм го видял от много време. Казах ти 150 000 пъти. Остави този хотел, да, си стоим в София, всеки си дебне неговите работи. Абе, тук малко го разбирам, защото наистина хотел ще го вземе банката всеки момент и няма никакъв смисъл. Ама какво го разбираш? Този хотел на това държи заради него. А, да. Добре, заради него, ама това е нещо, което вече се е случило. Тя няма как да оправи хотел, по-скоро да се съсредоточи. Тебе, ако приятелката ти е цокала, майка ти е изнудвало зададено нещо, че така, аз дори бих се раз... Защо изобщо е с него все още? Да, много тъпо да е с него. Много е тъпо. Много е тъпо това, че той сега се разделя с нея, а не обратното. Това е най-момент нещо, човек, направо. Ти не, та не. Отделно, имам връзка с нея. Изплякали ли са себе, брат? Как така има връзка не с нея? Не са се изплякали, имат връзка. Ама ти се опитваш да го кажеш, едно те е, сега са се изплякали и вече така. А те имат връзка. Месеца нещата между нас върват перфектно, така че ти пожелавам успех с твоя бизнес в Самоков. От няколко месеца. Кога каза от няколко месеца? Ами явно сме паузирали и така. Казва, от няколко месеца имат връзка. От няколко. Еми, тоест, той е смоцал майка й, плющава е друга, докато е бил с нея. И сигурно и майката на другата, дето е плющял, също е използвал. И сега си тръгва. Да. Той зарязва нея. За какво ми говорите? Моля? Ще няма какво ти обяснявам. Всичко между нас приключи, ти казах. Да ме търсиш по-добре. Повече. А, даже той подозира, че тя ще иска да го търси и да се върне при него. Един за друг сте си направил. Не знам аз дали съм един за друг с някой, но със сигурност не съм един за друг с тебе. Ти си един за двама. И знаеш ли какво? За да видиш какво ще точен... да ми кажеш? Знаеш ли? Чакай. Знаеш ли какво? И дърпа вратата, мабра. Сега си отвори прозореца. И ти хвърна 20 лева да имате какво да дадете. Да. Абе, ти нормален ли си, бе? Те си тръгнаха 20 лева. Стая, бе. Събирай ги бързо, да ги хванете черето. Кво ги гледа, ние ги видяхме как отпътуваха и той някакъв събирай ги. Знаеш какво? Ходи си на фитнес да свалиш малко килограмите, че без това ти повече. Еми, и тя да му сипе веднъж. А, така бе! Банката ще ми вземе хотела, ние ми вземе мъжа, ама по-добре те без това с цилика прилика. Що и тя ли е дебела? И зла. Не знам, обаче... А представи си пък Ния да е цоцала майка и за още по 2000 лева. Не, обаче... Та Кристина ме направи за пълен блок пред всичките хора на улицата. Излезаха всичките като маймуна на тия тераси. Каква маймуна? Той беше това, дето си свали прозорца да и фурля пари да извика. Да ви, кой съм аз? 20 лева. Аз поне бих сложил 100-200, да знам, че тия 20 лева. Това е момичето, което ми дава спокойствие. Ами... Това сме една от нещата, които не ги понужда се случат, а... Русо гладно няма. Ама, Просто стават и не знам, Криси е най-добрата ми приятелка и... А тя още си мисли, че е най-добрата ти приятелка. Добре бе, като станат нещата, най-добрата приятелка няма ли да е тая, която ще отида при приятелка да си ще каже какво е станало? По принцип, аз така ги виждам. Или не, тя ще продължи връзката си с онзи човек и няколко месеца, така, да. Тоест този SMS е по повод на това, че съпругът ви е изтеглил вашите общи пари. Да. И продължаваме. Той изтегли общите пари. Ми като я няма вече бабата да му дава по 2 бона, той трябва да си ги взема от някакъв. Изтегли общите пари. А иначе и метна 20 лева, за да й покаже кой е. И сте му потърсила съответно сметка. Да, разбира се, все пак това са и пари. И той твърди, че парите са си негови и ще прави с тях каквото желая. Ами да, така е излиза. Обаче тая главната героиня не си е знала репликите и сюжетната линия като цяло и затова адвокатката. И така. Да, ами да. Да. За вълка говорим. Тя глупости. Какво трябва да викаш адвокати? Не можеш да се разделя по взаимно съгласие, трябва да... Ама, то пак ви трябват адвокати. И освен всичко друго, той е сбомбил в общите пари. Ама, можеш да взимаш пари от общата ни сметка, да ги харчаш, да оставя с детето ми гладно, да няма какво да яде. Аз съм прибрал парите на сигурно място. А какво значи, че е прибрал парите на сигурно място? Какво сигурно място дал от общата им сметка? Заради тебе хотела е на дъното. Заради тебе се случи. Ако ти не се беше хванала с този хотел, в момента този нашите взаимоотношения ще са е много по-добре и ние щяхме да цъфтиме в момента. Този хотел. Как щяха, чакай, как щяха да цъфтят, като той е имал тайна връзка. Хотел е на майка ми. Да, беше на майка. Спрете да... Да, беше на майка. Обаче само продължавате да сипа масло по огъня, брат. Кристина е официално разведена с Милен, а той е осъден да изплаща наем за половината на апартамента им
в размер на 400 лева месечно. Какъв найем? Обивай. Ще да е голям апартамент. Чакай, това между другото 400 лева само кофе ли имам? Да, искам да попитам. Защо майка и да е толкова гадна? Да, ясно. На бабата на погребението. Верно, бабчето за хубаво. Така и не разбрахме. Чеш да пък. Дали ще го обжаваш след 15 дена, ще плачеш. И да го обжаваш, какво? 15 дена ще ти изкарам кирелевите ризи и делото ще бъде спечелено. Сега представиш си някой да се качи в него, защото е облечен като такси. И какво правим от сега нататък? Къде ще ходиш? Тук ли ще останеш? Опа! Чакай, хвана ли са с любовника на майка? Не са, ама ще се хванат. Ако имаше продължение на епизода, щяха да се изплющат и тия. Ами значи, първо подадах жалба към прокуратурата. А, тя спечели делото, ама пак подава жалба за всеки случай. Нормално. Хотел се продаде на доста прилична цена. Очаквах много по-малко. Продава хотела. Ма, как чакай, с тия 400 лева месечно изплатила вноските? Точно, и освен всичко друго ще я питам, нали уж всичко беше приключено, не можеше да изплати вече вноските. И каква беше оная баба, дето обясняваше майка и кога? Това е най-важното между другото. Бабчето къде е? Мисля да се установя в Самоков. Намерила съм една къщичка, която мога да я превърна в доста страхотна фитнес зала. Чудесно. Просто бабите в Самоков само това искат. Да. Ти идва оная баба е някаква. Абе, майка ти беше отвратителна, ти помислиш. Да. Няма проблем да останеш и тук. Къщата е голяма. Един я ще бъде за тебе. Като се замисля, това е доста добра идея, поне за в началото, защото гледах... Опа! Тоест, те ще делят къщата, един етаж ще я даде за фитнес, а пък другия ще се живее той. А какво стана с онази сюжетна линия с той, дето беше крал пари от онази 2000 лева? Тя дори не му се извини, между другото. Да! Онази къща и доста ми допадна за един фитнес да си направя. Мина, докато си тъпиш на краката, докато обмислиш идеята, да пора е тук. Ще остана за сега при Янко. Ама видя ли пък как обсъдиха идеята? Той е някакъв, абе, тук има един етаж, то не го вземеш. Да, добре. И в следващия кадър, абе ще остана тук. Да. Хайде да отидем да поиграем с тях. Сега всъщност разбирам защо майка ми се е влюбила в този човек. Да. И печеливши от цялото нещо, знаеш какво? Печеливши от цялото нещо е Янко. Добротата блика от него. Какво блика от него? Добротата блика от него. Добротата блика от него. В смисъл добро е това, дето. Да, добро по такво блика от него. Добро. О, Боже мой. Еми, епизода беше много интересен. Нали? Много интересен и с много твистове, наистина. Обаче, аз се чуда... Бабата. Да, по ная баба, какво искаш? Добре, искаше ние да предположим. Тя избива комплекси на гробището. То къде се избиват комплекси, ако не на гробището? Това беше днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Наистина беше много фън. На екраните пред вас може да се абонирате за канала на Ники, щях да кажа. Защо на Ники? Нямам пръста. Да намерите мъж, да видите моето последно видео и да се абонирате за канала. Искаш ли да кажеш нещо за финал? Искам да кажа, че беше изключително чест за мен, наистина да участвам в това видео. Много приятно, много готино беше, така че за напред може да си вземем довиждане. Нали нищо не взимаш от довиждането? Айде хора, бай-бай. Чао!